Формула 1 не е само скорост. Това е комбинация от технологии, аеродинамика и стратегия. Днес ще разгледаме как работи един F1 болид, от двигателя до аеродинамиката и системите за управление. Съвременните болиди използват хибридни двигатели с около 1000 конски сили. Те комбинират бензинов двигател с електрически системи MGU-K и MGU-H, които рекуперират енергия от спирачките и турбината. Това позволява повече мощност и по-добра ефективност, докато колата се движи с максимална скорост. Аеродинамиката е ключова за скоростта и сцеплението. Предното и задното крило създават даунфорс, който притиска колата към пистата. Това позволява по-бързи завои и стабилност при високи скорости. Всяка промяна по крилата или дифузера може да промени поведението на колата драстично. Гуми и окачване са критични за представянето. Различните смеси гуми влияят на скоростта и издръжливостта по време на състезание. Пилотът използва сложни настройки в кормилото, управление на ERS, DRS, режими на двигателя и спирачките. Всяка промяна може да промени поведението на колата и стратегията в състезанието. Съвременните F1 болиди разчитат и на телеметрия и компютърни системи. Инженерите получават данни в реално време за всяка част от колата – температура, скорост, сцепление и мощност. Това им позволява да оптимизират представянето и да вземат стратегически решения по време на състезанието. Всеки болид е резултат от хиляди часове инженерна работа и милиони инвестиции. Разбирането на технологията зад F1 колите ни позволява да ценим не само скоростта, но и инженерния гений зад нея. Ние сме Pit Stop Talks. Абонирайте се за още подобни видеа.